26 секунди за Катерина Илич. Церемония първа на ставане на чупината 10 метра мъже. Състезателите ще бъдат наградени от Моника Гаджевска. Една от организаторите на турнира днес. Дългогодишна национална председателка от Пита, шампионка и рекордьорка. Треньорка в клуб по лека атлетика. Академик София. Трето място в правото педал на 200 метра мъже.